Кемтур активно поддържа своята репутация на фирма-специалист в обеззаразяването на семена. Освен висококачествените фунгициди, компанията предоставя и своя опит и в технологии за тяхното приложение, както и специфична техника за това. Присъстваме на демонстрация на нова машина, която едновременно почиства и обеззаразява семена в непрекъснат процес с краен резултат – готови за сеитба семена. Тази машина е много високопроизводителна. При нормална работа почиства около 2 тона за 1 час. Машината се отличава с това, че много добре и качествено почиства семената. Нейно предимство е това, че тя е възможно да бъде обслужвана от по-малък наброй персонал, което на нас не спестява хора. Извършва много операции наведнъж, като се започне от самото зареждане, почистването на семената, обеззаразяването на тези семена и напълването в опаковки, било то малки 50 кг или в биг-бегове, директно за зареждане на сеялките при сеитба. Препаратите на Кемтура за обеззаразяване на семена са добре познати и приети от производителите у нас. Това е известният Витавакс и новата Ранкона. Витавакс е единствен по рода си обеззаразител, регистриран и като растежен регулатор в света. Той защитава перфектно от болести обработените с него семена, но освен това помага и за дружното поникване на културите, особено в неблагоприятни за това условия, като стимулира растежа, жизнеността и братенето на посевите, което рефлектира в добива при жътва. Новата Ранкона съчетава в себе си ново активно вещество, последно поколение триазол за употреба при пшеница и ечемик и нова формулация за предсеитбено третиране – водна микроемулсия, единствена по рода си за сега. Ранкона изглежда като прозрачна червена течност, която не се отаява и не е необходимо енергично да се разбърква, като кашеобразните суспензии до сега, а от друга страна отцветява добре семената като равномерно и изцяло се освоява от тях и напречи на изтичането на семената при сеитба. И двата продукта, Витавакс и Ранкона, са безопасни за семената дори при предозиране, като напълно защитават посевите от болестите при покълването и поникването, а веднъж обеззаразени семената могат да се съхраняват продължително преди сеитба. Изключително сме доволни и благодарни на това, че ни беше предоставена машина, семечетачна машина в комплект с съответните препарати Ранкона и Витавакс 200FF, с които можем да обеззаразим качествено семената си за бъдещата реколта. Лесно се работи с машината и с съответните препарати, процесът е улеснен, дозирането е много точно, нямаме никакви забележки и препоръчваме на други като нас да почерпят от нашия пример и да се ползват от услугите на тази фирма. Дистрибуторите на Кемтура разполагат с разнообразна техника за почистване и или обеззаразяване на семена, с която извършват услугата на място при фермера.